Регистрираме имената на интернет адресите и на кирилица. В момента тече процедура по одобрение пред международния орган, който отговаря за присвояване на наименованията в интернет пространството. Министерството на транспорта и съобщенията вече е одобрило чрез конкурс дружеството, което ще извършва регистрирането у нас. Регистрирането на домейни на азбуки, различни от латинската, набира все повече популярност. Домейн е името на сайт, който ние ввеждаме в нашия веб браузър, когато искаме нашия компютър да отвори или да визуализира определен вебсайт. Домейни на кирилица вече имат страни като Русия, Македония и Сърбия. България кандидатства за първи път, за да запази разширението .bg още през 2008 година. 2010 година ICANN ни изпрати отговор, в който така ни даваха да разберем, че този символ графически прилича на други символи на други страни. Страната ни кандидатства повторно със същия символ и през 2014 година той вече е одобрен. От 2007 година кирилицата е трета официална азбука в Европейския съюз след латинската и гръцката. Затова смятам, че е много важно България да има домен, който може да се изпише изцяло на кирилица и да може да се използва свободно от хората да регистрират своите уебсайтове. Според специалистите в областта на информационните технологии, предимствата на тази възможност са много. На много хора, които не са запознати, не борават свободно с английски език, се дава една чудесна възможност да ползват ресурси, информационни ресурси. До сега това се изписваше изцяло на латиница и затрудняваше много хора, когато трябва да се при символите ю, я, ш, не беше еднозначно изписването на адресите, докато сега хората ще могат да изписват адресите на чист български език. В новия домен .bg, който се пуска изцяло на кирилица, ще има огромна възможност за свободни домейни, които не са регистрирани. Т.е. ако нашето име е регистрирано с .com, ние може да направим такова на .bg на кирилица. Вероятно до 3-4 месеца ще имаме регистрирани домени на кирилица, като може би първите пререгистрирани интернет адреси ще бъдат тези на Български пощи или пък на Министерството на транспорта. Вече е ясна и цената на бъдещата услуга. Годишната такса за поддръжка на домейн на кирилица.bg ще струва 20 лева без ДДС. За новините на TV+, Емануела Георгиева.